Истина и Святия Дух, Ваше Преосвещенство, боголюбиви отци, обични от Господа, брати и сестри, живеем тези дни с радостта, която са имали святите и праведни богоотци и Йоцим и Ана, когато са чули вестта, че са придобили милост пред Бога, че Господ ще ги дарува с рожбици, особено когато тя се е родила, каква радост е било в това семейство. Радост и дълго очаквана, и дълго изстрадана радост. И цялата православна църква ликува за раждането на Пресвета Богородица, защото чрез нея дойде спасението за всички човеци. От нея Господ Исус Христос възприе нашата човешка природа. Празнуваме днес плодът на вярата, плодът на благочестието. Велика е тайната на благочестието, казва свети апостол Павел. Бог се яви в плът. И ето благочестието, което от родове в отрод в род тези праведни човеци, които са се пазили пред Бога, които са пазили вярата в Бога в чисти сърца, претърпявайки всякакви изпитания. Това изпитание, което са претърпели светите и праведни богоотци Йоаким и Ана, никак не е било малко. Този упрек и от съседи, и особено от свещеници, когато свети Йоаким отишъл да принесе жертва, а жертвоприношението му не било прието, отхвърлено от свещеника с съвсем неоснователно и несправедливо обвинение, че заради неговите грехове не е достоен той да принася жертва на Бога, защото Господ не благоволи към него явно заради някакви грехове, но ето предела, това, което съкрушава човешкото сърце, унижението съкрушава човешкото сърце и действително в душите, в сърцата на светите праведни богоотци Йоаким и Ана от цялото това страдание, от цялото това лишение, което са търпели, така силно е укрепнало от тях упованието в Бога. Никаква друга надеждичка не е имало в тях. Ето, сякаш действително толкова дълго време, толкова усърдно са живели, толкова усърдно са принасяли Богу своите сърдечни желания, своите молитви, усърдно са дарявали, проявявали са милостиня, изключително благочестиво са живели, а са търпели това лишение, защото за израелтяните знаем по това време, че дорождението е било голямо благословение. По този начин всяко израилско семейство е съзнавало, че участва в Божия промисъл за идването на Месия, на Христос, раждането на Спасителя. Така че решение, което са търпели, е било изключително голямо, особено като съзнавали своето усърдие, своята искреност, своята любов към Бога. И действително нищо друго не е останало за тях надежда и упование в това им унижение, в това съкрушено сърце, което са имали, освен Бога. И ето до край са претърпели всичките тези трудности, нарекания, отхвърляния и тяхното упование не остана на празно. Напротив, когато се очисти до възможно така, максимално сърцето им, душите им, Господ им дарува дългоочаквано, дългожеланото чедо, за да може още от майчината си отрова това детенце да живее с упованието в Бога, да види какво велико благо носи на човека твърдото стоение във вярата, колко
благо е, когато благодарим на Бога. Колко каква радост е, когато от дълбочината на сърцето, от чисто сърце, се въздига молитва към Бога. Какво, каква сила, каква благодат това носи на човека. Стара Богородица още от майчината си утроба е живяла и изпитвала и живяла със всичко това, имала този опит. И това е по Божий промисъл, разбира се, за да се роди това детенце с и предразположение, и желание да се подкрепя неговия стремеж към Бога, така че от чиста утроба да се въплати и да се роди Спасителят на света. Празнуваме тази радост, която е от благочестието и от вярата. Нека да поддържаваме в своя живот именно на това дълго търпение, което са имали сте правилни богоци Йоаким и Ана. Това съвършено беззлобие, това съвършено безропотство, без обвинение напротив към било към Бога или към човеци, а напротив да се подсилва у нас надеждата, вярата, упованието, любовта към Бога, че каквото и да се случва в нашия живот, Бог има своя промисъл за нас. Да претърпяваме изпитанията благодушно, разбира се, изследвайки, търсейки да се изяви Божията правда, не така лекомислено да приемем всичко, което се случва, какво случва в нашия живот. Господ ни е дарувал разум, но да съзнаваме, да търсим и да изследваме своята съвест да бъде права пред Бога. Своята съвест, дали не скланяме желание към нещо друго, дали не влагаме упование към нещо друго, дали нашите стремежи не ни отклоняват от Бога. И тогава, когато нашата съвест ни свидетелства, че искаме действително да бъде Божията воля в нашия живот, и когато търпим скърби, това очиства нашите сърца, нашата вяра укрепва, нашата надежда в Бога укрепва. И сърцето се изпълва с Божията благодат. И в крайна сметка това е целта на нашия живот. В крайна сметка това е най-голямото благо, което можем да постигнем и ние, чрез искрено благочестие да се изобрази, да се яви и да се изобрази Бог в нашите души и сърца, което Господ да ни дарува по великото Своя човеколюбие и по молитвите на света Богородица и нейните праведни родители, светите правни богоци, Йоаким и Ана. Честит и благословен празник, днес храмов празник на един от параклисите в тази древна света обител. Честит имен ден на игумена стата обител, архимандрит Йоаким. Дай Бог така да продължавате, да подражавате на праведния живот и усърдие към Бога, да се правни богоци, Йоаким и Ана. И така да укрепва и братолюбието, да укрепва нелицемерната любов, Христова любов между вас, така че да живеете с радостта, която Господ донесе на света и от тази радост да виждат и да вкусват всички поклонници на светата обител за много и благословени години. Честит празник Божи, благословени да бъде на всички нас. Аминь.